Държи, Дани. Тя с ръчичката давай. Ади, черпи. А дай живи здравичка да порасне голема, много голема. Дай цука малко, дай. Дай цуката пибие. Дай не Да, жена, тук те пари. Ама, дей, че нямате парици. Ти не ми дай акъл, ти няма ми даваш ти на мене акъл. На чуч. Дай на чуч. Тя на всички не дава да ги целува. Тя държи в ръката. Държи ги, баба. Чакай да се... Дай на чуч. Не едно за детето и додолу. Не, моя. Ами Дани, ти си черпил. Не, яла сутринта, сега... Има така би разпределен. Да. Айде, да, бир. Живи, здрави. Айде тортата. Ай! Тето, снимай тортата. Аз ми Как ще да има? Аз